Здравейте, аз съм Бъртън Дон Десли БГ. Днес ще покажа моята нова къща в Ironcraft. Ето я нея. Тук имам бриокстенчове, тук често за такова. Всъщност имам и на тези къща. Това е брадавица, енчантик, там е едно и също. Искам да ви покажа какво намерих. Главата на знака BG. Едната я продадох, другата си я запазих. И главата на Venom 9, че се на три глави, 4 всъщност. Тая е тук е моята. Ако ще се чуете, вижте. Погледнете. Главата на тролчето. Не точно оригиналното тролче. И те две глави. Не знам дали сте на същи. Много приличат. Всъщност има къща на тема, ама там е пълно всички такива главици. Ето е меч, скоро го взех ПВП-то. Ето тук са това не компания. В смисъл само ще покажа много къща, защото на Украина ще получи живея. Всъщност аз се кажа и тук живея. Аз просто имам неща, не съм най-развития. Но тези две глави просто не мога да ви обясням колко ме кефат. Главата на Venom и на знака, това нещо е просто много. Тук съм списал админите. Да разбера, ако пращаш канистро да видиш кои ще оценяват някакви глупости. Само си ги записах, не знам защо. Не знам, клипът ще бъде качен след някакво. Днеска сигурно. Я снимам клипа, който това само си пазвам къща. Няма смисъл да ви казвам другата къща на тема. Там имаме повече неща. Смисъл. Скоро време мисля, че ще това да порасне да я оберам. Просто ако ви харесва дизайнът, смисъл ще я покажа и другите сами. Не е най-добрата къща, която съм измислил, защото съм измислил много по-яки къщи. Просто това е една къща, която съм измислил набързо. За целта ми е да събера главата на Хари Туаф в едно БГ и на някой друг, не знам, известен. И може тук да сложим, да събера 4 глави на админ или модератор, трябва да събера, не знам. Така. Добре. YouTube, това беше от мен. Знам, че е много кратък клип, но днес също качих клип, просто исках да покажа нещо колко съм развит, ами имам и друга къща, смисъл на тема, там където имаме много неща. Аз бях Бъртън Дон 9000 BG. Запомнете този много красив скин. И какво да ви кажа, освен чао.